Откачила е сякаш тази планета. И докато правителството гласува бюджета и пращаме станция на опашата комета, това търсене се превърна в мисия и нещата добиха неочакван обрат. И докато второ място вземаше Крисия, а Кличко бъхтеше в Хамбург обрат, човечеството потегли в атака, обзето от желание от колешно дърто и неприлично се дупеше на четири крака на детелината да търси листото четвърто. Търсенето и на кмета ни бе по вкуса. Затова заповед даде по станции и пощи мургави косачи да окосят на морската градина тревните площи. Дали станахме жертва на световна измама, но листото проклето просто го няма. За случая тържествено беше поканена от Академията Славянска почти да избяга, но да дойде с каруцата на Петър Поканина, бялата лястовица Елка някога. Дори Сергей бездарно някако висна, дето по премиерите все търси си боя, детелина домъкна и той четирилистна, само че направена в сладкарница Джоя. И тогава някой неусетно се сети, идеята беше почти лъчезарна, някой пак от търсещите поети да назърнем в салона на Радио Варна. И о, щастие! Откритие на годината застинала сякаш в картина на Гоя, листото четвърто на детелината държеше в ръце Радостина Дървана. Гости беше извикала, преброените бяха много над 100, а сюжетите, пръснати точно в 5 цикъла, еми четвърта книга, четвърто листо. А стиховете бяха направо чудесни, обърнати на изток към игриките сините. Тя твърдеше, че прозорците само тука са тесни и за да не се изгубят листата на детелините, Радостина без много да чака и без да се впуска в пагубни мисли, светли хвърчела пусна в мрака и зася небето с четири листи. Листото нямаше къде да избяга, то беше в душите ни, вътре в нас. Радостина чакаше като слънце на прага да чуе на добър час, скъпа, на добър час.